То пак тук си излизаме, мана. Пак тук си излизаме. Пак тук излизаме. Нали оттам дойдохме? Ти това по този късмет. Как се пръсна дървото? Аз не знаех да се смея ли да плача ли, човек. Човек, супер късмет, ма. След как минае така тук пред мен. Обаче, знаеш какво станахме проводните? Виж, от тук през това и през кръка ми мина в земята. Аз само се обръщам и гледам светкавицата как, защото ние първо усетихме тока и веднага се върнем и гледам светкавицата с теб по дървото, ма. Аз сега както пръсна.